Близо половината от кравето масло у нас не е масло. 40% от продуктите съдържат опасни немлечни мазнини. Изследването е направено в две независими лаборатории по поръчка на организацията Активни потребители. Още сега от Николай Василковски. Според европейските стандарти, маслеността на кравето масло трябва да е 80%, а съдържанието на водата не е повече от 16%. Ако маслото се отклонява от тези показатели, това не е нарушение. Нарушение е обаче, ако написаното върху етикета не отговаря на истината. Особено когато има наличие на немлечни мазнини, най-често палмово масло. Естествено, че ако тези продукти носиха на своите опаковки наименованието смес и беше указано, че вътре се съдържа нещо друго, тогава нямаше изобщо да разговаряме за проблем. В 4 от 10 изследвани продукта лабораториите са открили немлечни мазнини между 10 и 60%. Четирите марки масло имат и водно съдържание над отбелязаното на етикета. Според специалисти, това е предпоставка за развитие на опасни микроорганизми. Това е второ проучване в рамките на 9 месеца и оказва се, че нищо не е помръднало, просто защото от 10 марки в 4 открихме немлечни мазнини. А резултатът е недоверие към родното производство. Анелия вече не разчита на българското масло. Ако не за себе си, то поне за децата. Общо взето българските продукти не гарантират едно и също качество всеки път, когато си купуваш нещо. Почнахме да се замисляме за това какво ядем. По закон маслото със съдържание на немлечни мазнини трябва да е обозначено като имитиращ продукт. В някои магазини има и специални щандове за такива артикули. Има два белега, по които ние като потребители бихме могли да се ориентираме кое масло е качествено и кое не. Единият белег, това е цвета на маслото. Виждате как ето това масло е със специфичния жълтеникав цвят. Вторият белег, вторият показател е това, че извадено от хладилника, качественото масло се маже трудно на филията. И ако в супермаркета можем все пак да направим някакъв избор, детето в детската градина, ученикът в стола или клиентът в ресторанта нямат избор. За новините на Нова, Николай Василковски. От агенцията по храните вече са взели проби от нарушителите, посочени в проучването. Резултатите ще са готови утре. При доказано нарушение партидите масло с подвеждащи етикети ще бъдат изтеглени от магазините, а предприятието ще понесе глоба от 2 до 4 хиляди лева.